Здравейте! Днес е ден на национален траур заради тежката автобусна катастрофа в Искърското дефиле. В памет на всички загинали, националните флагове върху сградите на всички държавни институции са наполовина свалени. Работата на търговският регистър и регистърът на юридическите лица с нестопанска цел е възстановен напълно от днес. Всички свързани с регистър услуги вече са възможни на място в агенцията по вписване, както и в интернет страницата. Италия разглежда възможността да наложи вето на многогодишният бюджет на Европейския съюз на следващата среща на върха на страните от Съюза. Като основна причина се посочва политиката спрямо мигрантите. Тези още новини четете в сайта на Информо.